Наистина не мога да разбера защо тези видеоклипове събраха 5 милиона гледания. Тук бях решила да пробвам да тренирам и вижте какво се получи. А този клип е направен на 1 януари, след Нова година. Посрещнахме изгрева, пуснахме се една много забавна песен. Бяхме гледали един тренд в TikTok и просто бяхме решили да се позабавляваме на двора. Прекарахме се супер страхотно и незабравимо. А след този танц всичко се промени. Този клип също събра 1 милион гледания. Просто хората искаха да видят какво ще се получи накрая. Резултата е ето. А тук моят малък син беше ядосан и просто реших да му залепя един филтър на лицето. Тук всички хора се възмущаваха как може толкова много да се стараят и да полагат труд, а просто един филтър да промени нещата толкова много. На този клип съм в Португалия, бях си направила плитките и бях решила да кажа на хората, че съм много красива и вълшебна с тези плитки и те го оцениха. Мисля, че се получи много добре. Аз също страшно много се харесах. Тук просто исках да кажа на моите последователи, че ги обичам. И то по един малко по-различен начин. Събудих се, реших, че повече не искам дълга коса, реших, че тя пази спомени и просто отидах и се постригах така, но това не ми беше достатъчно и трябваше да се направя и една плитка. И просто всичко приключи в този миг и в този момент. Не мога да си обясня защо тези клипове събраха 5 милиона гледания, а вие можете ли да предположите? Очаквам с нетърпение вашите коментари. Много ще ми бъде интересно да споделите вашето мнение. Кой клип не си е заслужавал изобщо да събере толкова много гледания, харесвания, споделяния и коментари според вас? Очаквам ви!